Здравейте, сладури! Днес ще снимаме клипа на Горгоната. Истината е, че въобще не ми се снима клип днеска. Вече пети клип започва малко да дотяга, както на вас, така и на мене. Да видим какво ще стане. Hello! Bonjour! Жесток! Изтегля неща! Роки, чанти, гримни с диаманти, караме коли само с големи джанти. Vous êtes tous magnifiques! Задъмни очила се кри. Сега ще снимаме с момичетата, което е, може би, най-интересна част от клипа всъщност. И знаете, най-сметка, Fashion Day, Сала Бала. А, ако искаш, пипни от тази страна и ти, измисъл повече. Окей. Камера. Музика. Ай, много добра тая приказка. Нали? Ай, дай, Но сълзите са сълзи дори в Прада. Парите са пари, но не и фада. Здравейте, хора, продължаваме с снимките. Това са невероятни момичета от балета. Те ще правят хореографията за Горгона, в която за голямо мое щастие аз няма да участвам. Така че насладете и се. Задъмни очила се крие, бързо учи, как се носи кучи. Сърцето и почти не бие, каквото иска, това ще го получи. Всяка вечер като пие, тежки филми, Моника Белучи. Спомена за мен е трие, но не може да се скрие. Започнахме с снимките, доста изморителен ден, обаче в крайна сметка го имаме. Мерси, че гледахте.